Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща от горещ Сингапур. Деян Докторов се интересува от теглото на шаситата, изобщо на автомобилите във Формула 1, защото ставаше дума в така един период от развитието на сезона за това, че Red Bull работят по лекотено шаси. И въпросът е свързан с това какво значи по-леко шаси, при положение, че би трябвало да има ограничение за теглото на автомобилите, в най-малка степен има ограничение за разпределението на масите. И тази тема, в крайна сметка, до какъв резултат би могъл да отведе един или друг пилот. Значи, това, което първо трябва да кажем, да, наистина има изискване за минимално тегло 798 кг на автомобила, и в тази така компоновка на автомобила има под изисквания за разпределение на теглото на предната, на задната ос, за това, че 80 кг трябва да тежи пилота, кокпита, цялата седалка, изобщо цялото оборудване около него, точно в конкретна част от автомобила. Проблема за голяма част от отборите беше, че автомобилите им, конструирани по новите правила, бяха доста над тези 798 кг. Говореше се за 15 кг плюс и при Red Bull, и при Mercedes, и при Ferrari. Постепенно Ferrari може би бяха най-близо до границата от водещите отбори. Най-близо до минималното тегло беше Alfa Romeo. И една най-малка част от техните резултати в първата фаза на сезона се обясняват именно с това по-леко тегло. Сега, когато говорим за лекотено шаси, самото шаси няма конкретни изисквания, самия кокпит колко да тежи. Казвам ви, зоната, пилота там, за да не може Юки Цунода да има голямо предимство пред Марко Ебър, нали, примерно. Затова се слагат едни допълнителни елементи, ако щете, в тази конкретна зона, защото ти иначе можеш да балансираш колата с по-лекия си пилот, и затова пилотите отслабваха, можеш да балансираш така нещата, че да се получи едно по-добро управление на твоя автомобил. Затова сега има много, много изисквания, но по-лекото шаси, по-лекия кокпит може да ти позволи, пак за да си стигнеш до 798 кг, да поставиш теглото в някаква друга зона, т.е. там да колата да е по-тежка, и от това да се промени нейния начин на управление. Макс Верстапен, между другото, говори по този въпрос в непосредствена близост преди началото на състезанието в Сингапур, като каза, че колата му е така олекотена и тежестите са така преместени, че в крайна сметка той да се чувства много по-комфортно и по-леко да управлява автомобила. Така че, окей, има си норми, има си минимални изисквания, но те могат да се регулират. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.